Здравейте, скъпи приятели! Това съм аз, Боби Ваклинов. Момчето, което ни потърси и пожела да запази своята анонимност. Ние уважаваме този негов избор. Какъв е проблемът и защо се обърнахте към господаря на ефира? Във Фейсбук получих много странна покана от един иеромонах Кирил Тодоров от Троянския манастир. Процес на писане, започнаха предложения от негова страна, като ме канеше в Троянския манастир на гости. Искаше да бъдем гаджета, понеже много ме харесва и аз съм с нестандартна сексуална ориентация и реших да приема, тъй като си търся нещо по-сериозно. Запознахме се, след прекарани няколко нощи там. Къде? Вие прекарахте няколко нощи в Троянския манастир, да, с иеромонах Кирил? Точно така, да. Имаше чувства и от двамата, той се влюби в мен, аз в него съответно. И така няколко месеца, обаче разстоянието попречи и ред други причини, поради които нямаше как да бъдем заедно и аз му отправих предложение да се разделим. Той обаче така няколко пъти злобеше, отправяше заплахи, аз се връщах при него, отново бяхме гаджета и така 3-4 пъти. Когато окончателно преди 2 седмици реших да приключа окончателно взаимоотношение с него, той пак в яд, в нерви започна да заплащаше плати на хора да ме прибият. Или ще съм негов, или няма да бъда на никой друг. Това беше причината. Обаче аз мисля, че той си беше ядосан и въобще не обърнах внимание на думите. Докато преди известно време ми беше погоден капан в квартал Мусагеница от едни негови приятели, впоследствие от полицията разбирам, че това са били неговите приятели. Какъв капан? Приклещиха ме в един вход и се опитаха да ме набутат в един апартамент, като ми нанесоха побои, отправиха ми заплахи. Как въобще успяхте да се измъкнете? Не знам, прилив на енергия, не знам какво. Щях да изкърта парапета на стълбището, но слава богу от викове и от така нататък те се стреснаха и успях да се изкопча и да избягам. Върнахте ли се към полицията? Да, аз сезирах полицията, писах писма до прокуратурата и така нататък, докъде ли не. Резултат няма? Без никакъв резултат. И дойдохте в господаря. И реших да се обърна към вас, да показа на обществеността, нашите духовници какви са, защото всички им списват, целуваме им ръце, те са святи хора и така нататък, а пък всъщност в стаичките, когато се приберат, някои мастурбират, има такъв известен сайт за геове, показват си Духовниците си показват. Духовниците, точно така. Аз имам един видеоматериал, в който там много ясно се вижда как иеромонах Кирил Тодоров си показва члена. Палави са, доста похотливи са нашите духовници, би трябвало да учат на морал, на смирение и прочие добродетели. Знаете ли на други места да се случват, в други манастири да се случват подобни неща? Не е скрито от никой, че примерно в Рилския манастир там също има много. Какво пък там? Аз не съм чул. Значи, може би, защото не сте в тези среди и не знаете, но по принцип там също много монаси са с нестандартна обратна сексуална ориентация, някои си позволяват дори да ходят на столични заведения. Вие може да ги разпознаете, кои са такива, защото те предимно поддържат много къси бради. За като отидат някъде на столично гей заведение, да речем, да не привличат внимание, никой в тях да не се съмнява, че са монаси. С по-дългите бради можем да приемем, че живеят по-морален начин на живота. И къде консумирахте връзката с иеромонах? Предимно в Троянския манастир, да, и в неговата стаичка, и там в един хотел. Аз бях представен на игумена, че съм негов братовчет. А другите обитатели на Троянския манастир, те имат ли подобни, подобен афинитет? Да, той разказва в един видеоматериал, че там отец Августин, когато наричат Баба Гуси, така се едно продължително. Баба Гуси? Баба Гуси, да. Палома, който е архимандрит Пахоми и прочие, те си говорят в женски род. Какво правят тези хора? Какво е така най-характерно? Водят всякакъв друг живот, но не и духовен. Това Защо? Какво правят? Защото не може, има отец Филарет, който е примерно да си пред хора, които са в градинката, да си вдига расто и да се бие през оная работа и да казва ето е принцесата, ето е великата и да говорим. Това е недостойно, разбирате ли? Аз просто искам да покажа на хората какви хора има църквата всъщност и какви служители служат там. Като отидеш да ти осветят кръстче, плюят и така нататък, ако оставиш по-малко от 5 лева или някак така плюят. Даваш кръстчето? Да, отиваш да го освещаваш и ако оставиш примерно, защото мисля, че няма такса за освещане, ако оставиш 2 лева или нещо такова, те почват да плюят, те тая, не знам си какво или тоя. Чакайте развръзката. За господари на ефира, това съм аз, Боби Ваклинов.